Убедителна победа за Доналд Тръмп на първичните президентски избори в Айова. Той спечели повече от 50% от вота. На второ място остана губернаторът на Флорида Рон Десантис. Междувременно от надпреварата се отказа предприемачът Вивек Рамасвами, който заяви, че ще подкрепя 45-ят президент на Съединените щати. Доналд Тръмп спечели убедителна победа в първото президентско състезание на републиканците в щата Айова. Американският милиардер получи повече от 50% от гласовете. Според експерти, това е знак, че Тръмп е подкрепен от различни социални групи. Губернаторът на Флорида Рон Десантис завърши доста по-назад на второто място. Той изпревари бившия посланник на ООН Ники Хейли в битката им за основната алтернатива на Тръмп. Искам да благодаря на всички. И най-важното е, че искам да благодаря на великия народ на Айова. Обичам ви всички и мисля, че сега е времето всички в страната ни да се обединим. Бих искал да поздравя и Рон, и Ники за това, че участват. Междувременно предприемачът Вивек Рамасвами прекрати кандидатурата си за президент, след като спечели малко под 8% от гласовете. Той обяви, че от сега нататък ще подкрепя 45-я президент на Съединените щати Доналд Тръмп. В тази надпревара има двама кандидати, които са на първо място в Америка. По-рано тази вечер се обадих на Доналд Тръмп, за да му кажа, че го поздравявам за победата му. От сега за напред той ще има моята пълна подкрепа на президентския пост и смятам, че ще постъпим правилно в тази страна. Сега на поддръжниците на републиканците предстои да изберат кандидата на щата Нью-Хемпшир. Това ще стане след 8 дни. Социологическите проучвания показват, че там Тръмп има по-малка преднина пред Хейли, а Десантис е далеч назад.